Значи в случая една от първите процедури и важна е да бъдат премахнати култуците, за да могат да се развиват правилно растенията, в смисъл по-силни, да бъдат по-силни растенията и съответно повече заврази да има и плода да става по-голям. Като за целта, ето така, махаме най-долните култуци, да няма. Така долните ниски шунки също ги премахваме така. И нагоре, като почистваме култуците, внимаваме много, гледаме дали самия домат има връшка, защото в един момент част от доматите затапват. И трябва много да се внимава, че ако бъде премахнат и най-долния култук, може да се затапи домата и съответно да не расте повече. И за целта винаги оставям така да има по един-два култука повече, като в течение на времето ги наблюдавам и ги премахвам в последствие, ако има връх. Трябва да съм сигурен, че домата има връх, за да не му стопирам растежа.